Да, другото, което оценихме, че има една фундаментална, тя е съвсем даже нормална и човешка сделка между Борисов и Пеевски, която обаче струва много на българите. И тя се опира до това. Борисов се страхува от нормално правосъдие заради стари грешки. Пеевски държи прокуратурата и не иска да я пусне. И в тази обща тяхна симбиоза, единия гарантира, че докато той управлява тази структура, Борисов няма да има проблем, а другия гарантира, че с гласовете си, че такава реформа няма да се случи. Вие къде сте в това? Сега, ние това, което осъзнахме, и мисля, че това е всъщност единственото решение на въпроса, е, че ние трябва да покажем всички български граждани, които искат нормална европейска държава, трябва да кажат, вижте, стария модел вече няма как да се върне. Няма, просто няма как. Кое казвате стария модел? Не коалицията ли? Не. Когато, примерно, един Борисов или един Пеевски или двамата могат да управляват цялата държава с телефонни обаждания. Този модел няма как да се върне. Мислите ли? Сега, зависи от хората. Ако